Законите на приятелството. Никога не се обиждай на приятелите си. Никога не търси техните слабости и грешки. Никога не ги обвинявай. Никога не показвай негативни чувства и емоции. Никога не руши създадените мостове между теб и тях. Никога не се съмнявай в приятелите си. Това ще те прави несигурен. Никога не говори зад гърба им. Никога не искай неща, които не са в техните възможности. Никога не бъди нахален. Никога не показвай нетърпение. Винаги се отблагодарявай за направеното ти добро. Винаги дарявай от теб светлина. Винаги бъди усмихнат. Винаги бъди радостен. Винаги изтъквай техните положителни качества. Винаги бъди щедър към своите приятели. Винаги бъди искрен. Винаги говори истината. Винаги бъди честен. Не забравяй, че заедно творите обща карма. Винаги прегръщай приятелите си. Това е знак за обич. Винаги търси общите неща между теб и тях. Винаги бъди готов за помощ. Винаги показвай съчувствие и милосърдие. Винаги бъди готов да ги изслушаш. Не забравяй, че ти си този, който избира своите приятели. Не забравяй, че те не са случайни хора. Помни, че често те идват от минали животи. Помни, че може би ще бъдеш с тях и в следващия живот. Не забравяй, че точно те могат да ти помогнат, за да се издигнеш духовно.